Здравейте, сървайвери! Здравейте! Предстои ви племенен съвет, след който един от вас ще отиде при Благо и Станилия на острова на Отчелника и там ще продължи битката за оставане ви град. А преди това искам да ви съобщя, че членовете на журито, което ще определи големия победител в Survivor, от този момент нататък ще бъдат свидетели на всички ваши съвети. Към момента в журито е само Георги. И днес той ще слуша внимателно всичко, което казвате, но няма право да говори. И преди да преминем към гласуване, ще си поговорим. Геви, последните вечери за племето не бяха леки. Поройни дъждове, гърмотевици, светкавици. Ти беше ли изплашена? Не, изплашена не, аз се забавлявах. Ние сме в Survivor и това си беше сървайвърско. И много се радвам, че го преживяхме. Надявам се това да ни беше до края. Ако не, пак ще се забавлявам. Мокри бяхме до... Не, нищо сухо нямахме, баня. Как? Какво да се опазим? Ние нямаме дрехи тук. А как спахте през нощта един до друг? Не спахме, как не да спах? Спим? Няма как да спим. Това ли то ручи тук върху лицето ни? И в един момент просто си казаш, че ми хубаво, не е толкова лошо, ти е мокро и гадо, така че позаспахме за няколко часа. После пак ни така поваля доста силно. Пак заспахме сутринта, станахме малко слънце да пече, ние се успокоихме, отпуснахме се. След един час наново. Наново, 5 часа ни вали не спира. Ми много ми споти, честно казвам, всички там под едно навеще седим и си говорим, като мишки сме се гушили. Беше много яко, наистина. Спомням си и моя първи ден в Survivor, така заваля, нямахме нищо и с палмови листа се завихме един от друг, бяхме опасно близки аз, Крум и Йори и така създадохме първата коалиция в Survivor. Аз бях с мимето, значи ние с мимето вече сме някаква коалиция, тя ме топлеше мимата. Станахме си опасно близки, да. И Геви значи, продължи да бъде мокра. Който топли и влиза в коалицията. Да. Мария добре се ориентирала, значи. Да. Добре. Татьяна, коалицията, от която си част, беше една от най-силните през цялото време. Но напоследък сякаш отслабва, защото постепенно намалявате. Скритият имунитет на идол със сигурност може да ви предпази от отпадане и да ви запази по-дълго време в Survivor. Ти започна ли да го търсиш, идола? Не само аз, а всички останали от обединеното племе. Се втурнахме като луди да търсиме отново. Разбира се, след час и половина търсене сметнах, че е време да си почина. И честно казано, на този етап никъде не го открих предвид тая голяма гора. Не знам къде е той идол, къде сте го скрили, но на този етап не е намерен. А след дъжда и пороя, който всъщност беше цяла нощ и вчера почти целия ден, определено не мислихме за идол, а по-скоро как да се предпазим от дъжда и какви мерки да вземеме. То всъщност никакви мерки не можеше да вземе, защото стоиме и чакаме и се молиме всъщност да спре дъжда и да изгрее слънце, за да можем да си подсушим дрехите и евентуално да подновим по някакъв начин навеса за следващата нощ, следващите дни. Това беше основното вчера. Значи ти вярваш, че все още идолът не е открит, намерен? Ами не съм сигурна. Да, мисля, че не е открит, но не съм много сигурна. Не съм сигурна на 100%. Добре, Татьяна. Тино, как виждаш динамиката в коалициите в племето? Само преди няколко седмици беше номиниран на всеки съвет. А последния път нямаш нито един глас срещу теб. На какво би могло да се дължи това? Дали не е затише пред буря? Може и да е затише, но е буря, за която съм готов и дори не бих я нарекал така. Защото вече мястото, откъдето тя би дошло, е хубаво за мен. Бурята ли? Не, мястото, откъдето тя би могла да дойде. От това, което виждам, аз имам една стабилна коалиция от синото племе, което си държи постоянно заедно. Другите, като че ли все още се търсят, може ли ти малко по-подробно да ми направиш някакъв анализ? Както ти каза, войните се държат най-обединено от самото създаване на обединеното племе. Съответно, срещу тях имаше една атака, чийто успех зависеше от това останалите от коалицията на Благо, към коя страна ще се присъединят. Нещо, което се изясни на последния съвет. И предполагам, има още работа по довършване на потушаването на тази атака и оттам нататък играта продължава. Къде се насочиха тези останалите от коалицията на Благо? Те бяха наравно привлечени от двете страни. От страна на войните и от страната на останалите. Всяка страна мислеше, че те са на тяхна страна.
Съвета изясни това. Добре, Тино. Снежана, след последния племенен съвет, отстрани изглежда сякаш съществуват две коалиции от по 5 човека. Това така ли е според теб или не? А не, няма никаква друга коалиция, освен тази на войните. Аз опитах да направя нещо, бях длъжна да измисля сериозен ход, който да може да обърне играта. Беше безпогрешен, но някои хора, като нямат глави на раменете си, съответно не проработи. Аз сега ще си понеса риска, подготвена съм и това е. Няма, те са неразклатими в този състав. Добре, но ти казваш коалицията на войните, те колко човека са? Пет? Петима са най-свързани, но с тях има и още двама. И със седем, ако сложим и Светло към тях, даже 8. Защото ако са 5, реално вие сте повече другите. Не, не бяха 5, но с гласовете, които бях обсъдила с Иван и с Татяна, щяхме да сме предостатъчно като отбор да с идола, който притежавахме, да съберем гласовете достатъчни за Цецо. И удрейки по капитана да ги разклатим, но това не се осъществи. Така или иначе аз съм абсолютно наясно, че днес съм номинирана. Всяка втора седмица, без това имам нов дом. Само на учелника не съм била. Сега и там ще видя как е. Бившето племе на войните ли диктува правилата в лагера на обединеното племе в момента? Много добре всъщност си ми беше социалната игра с сините. Може би ако ме питаш дали съжалявам за нещо, това е нещо, което съжалявам, че направих. Защото ние вече се бяхме сближили, вече си бях обединена с тях и кой ме би по главата да си се махна от мекичкото и удобничкото. Да, нямаше да стигна, може би, до съвсем до финал, но пък е както тук някакво хора си живеят ден за ден. По-напред със сигурност щях на тия, защото това, което бяхме обсъдили, за пръв път ми се случи да се допитват до мен хора, за кого ще се гласува. За пръв път. Това беше първия съвет, на който аз бях спокойна, че няма да бъда номинирана. И следващия, вместо да си стрелям по Иван заедно с тях, на следващия по еди кой си, както се бяхме разбрали, аз реших да им обърна контра в името на това да се създаде нещо интересно и нещо също толкова силно, колкото тях. И да, това сега тук вече ме пак качва на пангар. А кой обърка нещата от тези хора, с които си говорила за това? Иван и Татяна ми потвърдиха категорично и след това се отметнах. Добре. Аз също искам да се изкажа, защото аз винаги ще си бъда червена. До последно с хората, с които съм тръгнала и с които сме се държали ръцете до последно. Но след обединението, когато се събрахме, тъй като аз съм ги виждала само от другата страна и на арената, не ги познавах тези момичета и момчета. Факт е, че още първият ден, в който ние се събрахме, или втория беше, се създаде един невероятен скандал за пореден път, в който героите бяха аз, Снежана и Станчи. Незнайно за какво отново се разрази конфликт за готвене, ориз, тенджери и тем подобни, при което аз исках да туширам всичко, след което хвърлиха се канчета, Снежана за пореден път и видях супер агресивна и така нататък. И най-голямото ми така отекчение от цялата тази ситуация, че само след половин час тя всъщност ме потърси по повода, че иска да ми се извини и че всичкото това са го направили сините, за да можем да се скараме. След което вечерта тя отново ме потърси да говориме в предвид начина, под който се е отнесла към мене и съответно с намиците два дена към Благой, към Жоро и към всички от червените. Това изобщо не ми хареса за човек, който няма определена позиция. Нали си в сините, нали си в червените. В един момент тя е с сините и ми казва, аз на тях не съм им казала нищо, но няма да им казвам, но аз искам да играя с вас. Играта е едно, но за мен и лицемерието и дволичието това не е игра. Човек трябва да е честен и трябва да има позиции точно къде си поставен, независимо нали си в играта. Ние сме на общото мнение, че няма как да играеш с човек, който дори нямаш социалната игра, нямаш точното отношение,
с този човек, камо ли да искаш да играеш игра, само преди половин час, който те е гледал така накриво и те е рахомакал и ти е хвърлял канчета. В крайна сметка, за мен човек трябва да остане завинаги предан и да знае какъв излиза, защото нали говорим как ще излезем от тука. Как излизаме от тука? Значи ние се нагаждаме, ако може така, ако може така, следваща секунда пак така. Няма такова положение. Ние сме си червени, обсъдили сме си ги тия неща и сме взели общото решение, че оставаме с сините, независимо до кога. За мен социалната игра също е много важна. Отношението, комуникацията с хората, това е много важно, за да можеш и да играеш добре след това. Добре, Татяна. Сървайвери, време е да преминем към гласуването. Напомням, вотът е отрицателен. Пишете името на този, когото искате да изпратите на острова на Отчелника и там да се бори срещу Благо и Станилия в битката за оцеляване в Survivor. Нямате право да гласувате за Иван. Той притежава огърлицата за личен имунитет. В случай на равенство, той ще определи кой от номинираните да отиде на острова на Отчелника. Гласуването започва с Едис.